сура-сура година по гърбина, нова цена на тока и на бензина. И таз добра. Да, ми баба от Млина. Ами какво да ви кажа, хора, ожени се за една баба проклетия, няма Петре, я кажи, стар човек си не лъжи. Тъз година, що... о, деца, ожени се за една баба проклетия, името и скъпотия, тя ми мами, тя ми дразни, ето чак турбата ми изпразни. Понякога съм мусля, но нищо от това. Сутри рано ставам и на една закуска доща отежавам. Понякога се мусля, но нищо от това, обаче жена като му душа цепя като стрела. А децата малки винаги се смеят, скачат и като пеят и добре живеят. Сняг бавно пада, ти не си при мен сега. Сняг бавно пада, аз те чакам и не спя. Тази снежна вечер, цяла в бели сълзи, тази нощи няма, няма да се върнеш. Тази нощ не си при мен, бейби Христо дам. И сняг бавно пада, моя дъх вледенява. Безлюдная нощта. Аз напразно чакам, тъгът на долежност, а снегът на шефа, само безнадежност. Тази нощ не си при мен, бейби Христо дам. И сняг бавно пада, моя дъх вледенява. И сняг бавно пада, моя дъх вледенява. Стана народа мързелив. Мързелив, не му са работи. Какво общо има това с снега? Имаме 4 годишни времена, които правят ние сме гарните деца на Европа. По-точно? Няма тежка зима, няма тежко лято. Искат са работи. Той да подготви мързеливите. 40 войната, като беше минус 20 градуса, хората ходяха за трупи на зеленич чак с чайни. А пък аз има и ни кънки, като идах на музикалното, ама 10-11 часа нощно рея, минус 20 градуса. 41, 42, 43 година. И оттам чак долу до пожарната. Сега съм 86 години и 6 месеца. Зима дойде, сняг захвана, нема птичи да запее, врез студено вече стана, всяко птичи да се грее. А по лето скитат и връстите деца, скроване да намерят сиромашки, хляб да намерят сиромашките деца.
Айде, бъдете живи и здрави. Сура година, по гърбина, дай ми баба от Влина. Какво търсиш, баба? Търся баба и играта, намеря тълата по гърбина, нова цена на тока и на бензина. Роден съм 27 май 27 година, смятай. Дизел, пълен на 103 горе мазут. Извинявам се много, преди 5-6 години ми загледна ухото и отида да ми почистят ушната кал, той ми пъкна тъпанчето. Не са ме болели уши. И сега съм, все и ночи имам такъв камък на гърба. Пълен дизел, пълен. Лекарствата ги е такова увеличават, грижа за българския народ, а пък пенсиите. И ще види сега за празниците на висшите чиновници и на депутатите и на министрите под маста, пък на нас не дават 3/100 за свещи и за тамян. 40 години по 30, 25 години пенсия получавам. И съм бил на оранжериите 10 години без отсъствие, без закъснение. От един декар 30 тона краста и се получавахме на възраждане. Който си го донесе, той си го вземе, когато му дойде времето. Кое? Не, така. А пък най-хубаво да се дигне по Гергьовден. Ще бръкне в държавния резерв, бе. Ние сме земеделска страна, каквато и суша да е, каквато и да такова, за нашите се роди и олио, и захар, и брашно, и сира, и за кашкал. Ние едем фуражен хляб. Хлебното жито го изнасят още от нивата на вършачките. Хип-хип, ура, пиеми ги с два, даже и с три, национална слава се прояви. Сняг бавно пада, не си при мен сега. Сняг бавно пада, аз те чакам и не спя. Тази снежна вечер, тяла в бели сълзи, тази нощи няма, няма да се върнеш, тази нощ не си при мен. Бей вихър студен и сняг бавно пада, моя дъх вледенява. Пада, тъй безлюдна нощта. Аз напразно чакам тебе с много нежност, а снегът на шепо само безнадежност. Тази нощ не си при мен, бей вихър студен и сняг бавно пада, моя дъх вледенява. И сняг бавно пада, моя дъх вледенява. Love.